Госпожа Цонева. Добър ден. Институт за развитие на публичната среда. Няма да се спирам в детайли на нашите предложения. Те са разпространени до вас. По-скоро искам да дам своята позиция по това, което ситуацията, в която провеждаме днешното заседание и от тук нататък как ще се развиват нашите активности като застъпници за честен изборен процес. Очевидно е, че и днешното заседание, и заседанията на комисията, временната за изработване или поправка на изборния кодекс, ще протичат в среда, в която има много силно обществено очакване, насочено към промяна в изборните правила. Използвам тази възможност да кажа следното, заради публичността също така, че не бива да заблуждаваме публиката, че променяйки изборния кодекс, с какъвто ще е Мерцедес, избирателна система, колкото и да го шлайфаме и поправяме, проблемът, според мен, стои и в самата политическа култура. Не трябва да се заблуждават българските граждани, че всъщност ние ще намерим златния ключ към поправката на или преобразяването на политическата култура и политическият ни било то елит, система през изборните правила. Това трябва да е категорично ясно. Казвам го, защото моето усещане, защото говоря с много хора, които и са на улицата, и са в социалните медии и мрежи. Те се остават с убеждението и от посланията, които получават, включително от политици и общественици, че modus vivendi, изхода от някаква криза, в която е политическата система и изборния кодекс, не е така. Искам да го кажа, за да съм спокойна по отношение на собствената си позиция, участие в подобен вид формати и дебат. Политическата система е дълбоко корумпирана, силно прогнила и много зависима от олигархичен елит и от мафиотизирани структури. Тези структури няма да се оттеглят от влиянието си върху нея, ако ние въведем една или друга избирателна система или направим нещо конкретно с изборния кодекс. Това също, според мен, трябва да е ясно. Други механизми и друго противопоставяне изисква влиянието на мафията върху политическия живот. Аз съм ужасно притеснена, че хората, които протестират, смятат, че като приемем един изборен кодекс и се отиде с него на избори, изведнъж политическият елит няма да изглежда толкова уродливо, както в момента. Това пак не е така. Верно, има механизми, през които системата може да се обнови, но тя на един такт няма как да се обнови в такива мащаби, че да предизвика удовлетворение. И преди да завърша, искам да кажа, че има още два нормативни акта, които пряко засягат състоянието на политическата система. Това е закон за политическите партии, а начина, по който се държи и провежда организира своята дейност, политическото представителство, правилника на парламента. Въпреки, че бяха проведени широки консултации, и то в едно доста набреди да избухнат протестите, правилника на Народното събрание пак не можа да гарантира тази степен на отчетност и прозрачност, която би трябвало да се очаква след едни нови избори с заявка за нов поведение и политическо и изобщо пред избирателите. Отново, видове възприемани като привилегии от избирателите бяха запазени и поставени в режим на ниска отчетност или почти отсъствие на такова. Няма да говорим за прословутите две трети, няма да говорим за различни привилегии, свързани с придвижване и така нататък. Няма да говорим за това, че отново не се възприе като принцип, че приемната на депутата, сътрудниците на депутата, контактите с депутата са базови минимални изисквания за неговата връзка с избирателите. Това, че хората днес са навън, без да правят политическо изказване, не искам то да е такова, трябва да признаем, че е функция на тази прекъсната връзка. Избирателната система или изборния закон няма да е този, който ще създаде
изведнъж връзки между политическите представители и гражданите, при положение, че нашата политическа култура отхвърля по някакъв начин това като аргумент и водещо начало в поведението на политическите партии като цяло. И с това ще завърша, без да влизам абсолютно по същество какво предлагаме, защо го предлагаме. Предполагам, че ще има други възможности в които да го направя. И само за финал да кажа следното. Включително и вчера излезе доклада на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа за наблюдение на изборите. Една от най-тежките констатации, макар че това е един много дипломатично написан документ, в стилистиката на тези документи, но все пак в този документ се споменава, че медийната среда в България е силно повлияна от икономически и политически интереси и собствеността се намира основно в ръцете на олигархията. Това реферира с моето изказване до момента. Докато изборите се провеждат в среда, в която няма възможност за равнопоставен достъп и изказване на позиции, поява на и предизвикване на дебат, който действително да информира гражданите, а те по-скоро представляват това, което представляват в момента, едни мръсни бездарни кампании, през които основно се използват за атакуване на опонентите. И това пак е свързано с концентрацията на собственост и невъзможността, дори когато си атакуван по този безогледен начин да намериш възможност в публичното пространство да защитиш, било то политическата сила или някакъв или интереса, който представляваш, няма как да говорим за честни и свободни избори. Изборите не са някакъв прозорец, който просто се отваря във времето и пространството и изглеждат по някакъв драматично различен начин. Те са точно толкова корумпирани, нечестни, непрозрачни, колкото са корумпирани, нечестни и непрозрачни самите публични институции в България. Без върховенство на закона ние не можем да заблуждаваме публиката, че като направим един нормативен акт, който ще се прилага в тази политическа култура, от тези институции, лишени от легитимност, това ще произведе такъв ред, в който гражданите ще получат удовлетворение. Проблема е много по-голям, много по-дълбок и бих искала, когато всички ние даваме своите така принос към разсъжденията за това как трябва да изглежда изборната система и през възможността за публичност, която имаме, да не заблуждаваме хората, че сега, когато всички експерти се втурнем да пишем новият, поредният изборен кодекс, това ще реши проблема с отдръпването на мафията от публичния живот. Благодаря. Благодаря, госпожо Цонева. Ето, колеги, свидетели сме как и в нашия дебат постъпват нови елементи, нови предмети. Освен за изборната система, за политическата култура. А това е една голяма тема, която видимо не може и не следва да остане и извън нашето внимание. Но нека си дадем сметка и за това, че политическата култура се изгражда. Тя се изгражда във време, изгражда се включително и в избори, които следват, още избори, които следват. Съответно, може да има и крачки назад, но все пак спираме се на едно място, замисляме се, концентрираме се върху нещо конкретно като средство, като механизъм, за да се продължи нататъка. Несъмнено, това е мое мнение, вероятно се споделя и от вас, драги колеги, че работата върху изборни правила не може да остане несвързана с работата върху закона за политическите партии, защото политическите партии са основен участник в изборното пространство, но и беше нещо, което аз силно подкрепям, засегнат въпроса за медиите. Ние посветихме цяло заседание на среща с ръководства на обществените медии,
с председателя на СЕМ и си спомням за мое до някъде учудване, че от тяхна страна беше изразено силна неудовлетвореност от функционирането на по-точно от медийното законодателство, а точно от тези суперпрофесионалисти ние обществото очакваме да ни дадат насоките, в които, по които да се развива медийното законодателство, така че адекватно да отразява нашата избирателска воля и всичко това, което принадлежи към честен и прозрачен изборен процес. Така че закона за политическите партии, законът за радиото и телевизията, т.е. медийното законодателство, приложено в условия на провеждане на избори или подготовка на избори. И разбира се, всичко това засяга в висока степен политическата култура, но приключвам с това, че тази политическа култура ние я изграждаме. Така че